А сега е време за рубриката на Краси Боев «Нищо лично». Днес той ще ни срещне с един от последните мелничари в България. Неговата мелница е построена през 19 век и от тогава до днес воденичното колело продължава да се върти. Това е история за едни други времена, когато воденицата осигурява прехрана, събира хора и дори носи надежда на болните. Вижте. Георги, здравей! Здравейте! Как си? Всичко е наред ли? Всичко е наред. Подготвена ли е тук ситуацията? Всичко е нормално. Добре. Донесъл съм ти един материал да видиш, да прецениш. Дай да видим какво си донесъл. Я да видим. Хубаво е, ще стане. Хубаво ще стане ли? Ще стане, ще стане. Добре. Ще стане. Георги, взимам си царевичката. Да. Хареса я, нали? Да. Какво правиме от тук нататък? Сега да пуснем водата, която идва от дерето и след надолу. Това ще ви надолу. Да. Вода има, а? Вода има. От дерето даже ще спрем и тука. Георги, чакай малко. Това е уникално. Уникално е. Това е дърво. Какво дърво е това? Кестеново дърво от повече от 100 години. На 100 години? 100 години може отгоре. Велик. Кой го е сякал, знаеш ли? Кестеново дърво. Моите прадядо. Прадядо ти го е сякал, прадядо ти го е сложил тук. Да, то е лепено, защото така е идеално. То е идеално и отгоре след това беше заковано с дъски. Да, и те обаче почват. Обаче дъските почват да отварят и спайла Марина сложи. Да. Но дървото е здраво. Не му нищо. Царевичка съм си донесъл, Георги. Царевица за мливо. На правилното място съм, нали? На правилното място воденица. Тук ще го смелиме това, нали? Ще го смелиме, ще го направим брашно. На вършенце. Да. И после царевича и хляб. После каквото пожелаете. Сега е много модерно в София. Всички искат да си похапват царевичен хляб. Може и качамак. Може и качамак, да. Може и зелник. И сега има куприви, зелник става идеално. В София обаче не много хора знаят как се прави зелника, да знаеш. Трябва да покажеш, ще дойдеш. С кой? Да, ще. Скъпи мои фенове, представям ви Георги Балджиев, който е... Воденичар пето поколение. Воденичар пето поколение. Да. На колко години е тази воденица, Георги? Тази воденица е от 1870-80 година, т.е. на 150 години. 150 години? Да. И ти си имаш документ за тази воденица, нали? Имам документ, да, който разрешително за строеж и узаконяване на воденицата. Така, дай да видя. Ето документа. Така. Той е изготвен от инженер от Горна Джумая. Така. Ето тук, 1889 година, Караджейка. Това е документ от тогава, така ли? Документ от тогава. За изложение относно узаконяване на воденицата. Сега, обаче важно е да кажем, Георги, че това е действаща воденица, нали? Това да. Не е атракция за гостите, които ще дойдат да разгледат. Не, това е действаща воденица. Там, наистина, отзад, шумно се мели в момента царевица. Точно така. В момента воденицата работи и се мели царевица. С вода. Той воденичен камък на колко години е? Воденичният камък е откакто е направена воденицата. Ту на 150 години. А ти от кога си тук? Аз поех тази дейност, след като почина баща ми, дядо ми като починаха. Аз от някъде 1991-2000 година. Ти си сравнително отскоро. Отскоро, но съм помагал и по-рано при моя дядо, така че имам опит и от него съм гледал и съм се учил как стават нещата. Къде се намираме, Георги? Къде се намира твоята воденица? В момента се намираме в село Беласица, община Петрич. Воденицата се намира в селото, горния край до черквата. Идват ли хора, за да си смелят все още? Има ли хора, които си носят царевицата или каквото зърно имат, за да им го смелиш?
Едно време имаше много, в момента не. В момента хората са много рядко, някои карат, но много рядко. Не е като преди, както беше. Особено 1991 година, когато по магазините изчезнаха храните и когато нямаше ток, тока беше 3:1, тогава хората идваха и се мелеше денонощно и двете воденици работят. Сега хората отвикнаха да сеят, вероятно земеделието не ги влече толкова много. Те свикнаха всичко на изкуствено, не е така натурално, естествено да си смелят тук брашно. Вероятно от магазините си купуват брашно. Воденицата, където се намираме в момента, е построена от моя прадядо Трайко Балджиев. Той е роден 1855 година и е убит от турците 1905 година. Едно време, който е имал воденица, е бил богат човек. Той е давал по 5 гроша на българите да не ходят да работят ангария на турците. Но турците, като разбират, че дава по 5 гроша на българите да не ходят да работят ангария, или това е данъка, който са давали едно време на турците, в 1905 година идват, убиват единия от синовете му отвънка до чешмичката, влизат, закарват му него на полето, е рязан мръвка по мръвка и гроба му се намира в черквата, защото местото на черквата също е подарено от него за построяването на черквата в селото. 1905 година, защото нашия край, Пиринския край, е освободен през 1912 година, 22 октомври. Тоест, ние продължаваме да сме под турско робство. И след освобождението? И след освобождението 1878 година до 1912 година. Сега, като ми го разказваш, какво усещаш, какво е чувството? Сега тъпки ме побиват, като си спомна какъв българин е бил, как си позволявал, какво отношение е имал да защитава българското, просто да защитава хората. Има много история, особено едно време се ходеше много на воденица тук. Баба ми казваше, слушай воденица дали паднало мливото, защото като падне мливото на воденицата и лижето като свърши, воденицата почва да трака по друг начин, за да спреме да не се харче камъка. Мливото какво е? Мливото е смляното жито. Георги, има ли си воденицата свой собствен глас, който ти си се научил да го чуваш? Много приятен, много чувствителен за ухото. Просто успокояваш звук. Воденицата има един успокояващ звук. Работи като часовник. С времето се научаваш. Всяка промяна на звука показва нещо, че с воденицата става. Идваш, коригираш и така и продължава. Едно време идваха тука на воденица. По-възрастни за нас беха възрастни хора. Изкарваха си по едно цицилник, че казват, едно шишенце с муштукче отгоре. Пиеха си ракийка, докато спадне мливото, докато смеле мливото. И си разправяха разни истории. Даже някои се поупиваха, като има един случай. С магаренца един се беше докарал едно мливо, което ми направи голямо впечатление. И на раздумка с дядо ми, тук описа този човек. Качиха го на магарето, отгоре с мливото, качиха го и го пуснаха, беше от съседното село Коларово, да си ходе. Тук има един прек път до Коларово и то отгоре на магарето се клатушка, но знаем, че магарета никога не бъркат пътеките и дядо ми вика, иди по него да не падна от магарето. Но аз ходих до известно време по пътя, не падна от магарето, остави го, жив и здрав се беше прибрал. И други такива истории. Така като ми го разказа, все едно е било вчера, а са минали колко години? Колкото повече години минават, толкова по-бързо минават и годините. Когато си млад, мислиш, че много бавно минава времето, но като минат малко повече години, времето се ниже и заминава. Много бързо минават. Моята баба имаше една сестра, която често ходеше в Петрич при баба Ванка. Приятелки сряда ходеше и закарваше и брашно. Тя харесваше царевичното брашно и поръчваше да й закара брашно, просто за кулинарни неща. Даже един от спомените е, че през мое време тя беше изпратила три момичета
на които беше... Кой беше изпратил? Баба Ванга беше изпратила и им беше казала, там е младия воденичар. Тогава беше жив баща ми. Пратени са, свършват си работа. Баба Ванга ги праща тук, за да си свършат някаква работа. Няколко пъти е пращала, не, че... Но не знаеш какъв е ритуал. Не ме интересува. Някои идват, взимат вода, преминала през водното колело. Примерно както течеше водата и работеше колелото, взимат вода и пият. Аз не се интересувам защо. Аз просто пущам воденицата и това си иска от мене. Пъте, защо са пратени, какво са пратени, това си... Нека си вършат техната работа. Любопитството в тази сфера не би трябвало да е водещо. А сега се сещам нещо много интересно и много важно. Камъка на воденицата върти обратно на часовниковата стрелка. Лопатките задвижват камъка обратно на часовниковата стрелка. Това е един от признаците, за да се търсе и за да има някаква стойност воденицата за тези обичаи, които някои правят. Какъв е твоят ритуал, който ти си изпълняваш тук, Георги? Моята работа, ако е дошъл клиент, да му свърши услугата. Тук няма случай, в който да върнат клиент. Или да не му е свършена работа. Нашите хора знаят, като дадат остават си мливото, както тук в момента има един чувал с мливо оставено. Като има една подробност, примерно когато искат да е по-остро казвам, когато е на булгур, повече да бие на булгур, не на брашно, примерно за животни, за малки пилци. Остават едно камъче, така съм си знаят, остават едно камъче върху жетото, аз има ли камъче върху жетото, го правя по-едро. Като едно време се взимаше за тази работа, която вършим ние, на 10 кг, 1 кг взимахме царевица. След като хората намаляха да сеят жито и житото е по-кътно, отколкото парите, минахме на пари, па и с пари се заплаща тук. Фактически, ако докарат 10 кг царевица, някъде от 2 до 3 лева. Като те гледам, не си забогатял. Едно време баща ми казваше, от воденицата няма да забогатееш, но и гладен няма да ходиш. Сега стана и обратното. От воденицата нито може да забогатееш, но и гладен може да ходиш. Тук не е за печалба, тук просто е за услуга. А ти цял живот ли си мелничар? Аз съм строителен техник. Занимавам се цял живот, занимавам се строителство, като периода 91-2000 година съм кмет, първия избран демократичен кмет тук на Беласица. Набутахме се в политиката, но явно това, което искахме да стане, не стана. Даже сметам, че по-добре, ако не бех влизал като кмет, щеше да бъде по-добре, но не съжалявам, защото свърших много работа, според мене. Колко можах, помогнах, колко можах, направих. И искам да кажа, че всички хора са заменяеми. Не е необходимо да трупат мандати само и само да почнат да ги намразват хората. Колко по... Един-два мандата са достатъчни и колко по-бързо се откажат, толкова е по-добре. Да си минат на професиите да си работят, много по-добре. Воденицата и тя си заминава? Не, воденицата няма да си замине, воденицата ще остане, поддържа се воденицата. Колко можем ние ще... Поддържаме след нас, има и други, които да продължат да поддържат. Нищо не се губи в природата. Просто хората трябва да са по-добри, за да може живота да стане по-хубав. С лошотия нищо не се постига.